православен календар. Декември. Рождество Христово. Рождество Христово слага началото на ново летоброене. Създателят на новото летоброене, римският монах Дионисий Малки, изчислява, че Господ Исус Христос се родил в 754 година от основаването на Рим. Рождество Христово е граница във времето и празник на празниците за християните. В ранното християнство празникът Рождество Христово няма устойчива дата. Източните църкви празнували това събитие на Богоявление 6 януари, още по времето на император Константин Велики, преди 336 година. В Рим Рождество Христово се празнува през втората четвърт на 4 век, в Антиохия в 375 година. Свети Василий Велики въвежда празника в Константинопол в 379 година. По други сведения, около 377 година, по заповед на император Аркадий и вношението на св. Йоан Златоуст, а в 430 година започват да го празнуват в Александрия, в Палестина около 7 век. Православен календар.